Здравейте! Аз съм Димитър Димитров от национална верига за лаптопи и компютри Ardes.bg. С тази кратка презентация ще се опитам да ви покажа кои са най-важните неща при избора на лаптоп. И така, да започваме. Кое е най-важно за вас? Със сигурност не е какъв е процесора, каква е паметта или какъв е диска на лаптоп. Най-важно за вас е лаптопа да задоволи вашите нужди. Къде ще го ползвате? Дома или в офиса? Ще го товарите ли с игри или тежки програми? Смятате ли да го носите всеки ден или ще бъде заместител на столния ви компютър? От всичко това зависи с какви параметри трябва да бъде избран от вас лаптоп. След като уточнихте за какво ще ползвате лаптопа, повечето хора се задават въпроса какъв процесор е необходим за тези задачи. За да можем лесно да отговорим на този въпрос, ние в Ardes.bg създадахме специален индекс, който показва колко производителен е даден процесор спрямо един еталонен процесор, в нашия случай най-мощният 4-ядрен процесор, който се предлага в определен момент на пазара. Спрямо него ние измерваме производителността на всеки процесор и по този начин имаме относителната производителност измерена в проценти. Така лесно може да сравните два различни лаптопа с различни процесори и да изберете подходящия спрямо вашите нужди, съобразен с вашия бюджет. По-долу са дадени различни приложения, съобразени спрямо относителната производителност. Тук ще ви покажа как да разчитате търговските наименования на съвременните процесори, съобразно конкретните приложения, за които ще се ползват лаптоп. Най-големият производител на процесори в света за компютри е Intel. Той владее над 95% от пазара, което означава, че реално конкуренция няма. Intel конкурира сам себе си с различните модели серии. За да може по-лесно да се ориентират клиентите, Intel е въвел търговски наименования, показани в таблицата. Реално съществуват и различни модификации в отделните серии. Например, Intel Core i3 4005, Intel Core i3 5005. Реалната разлика между отделните модели в сериите е много малка и за дадено приложение може да използвате както единия, така и другия, без да видите съществена разлика. Важно е да запомните, процесорът е сърцето на лаптопа, но не фокусирайте своето внимание само върху най-мощния процесор за вашия бюджет. В зависимост от приложението е възможно производителността на лаптопа да не зависи от процесора, а например от видеокартата или бързината на твърдия диск, например. И така минаваме на избора на видеокартата. Всеки лаптоп има видеокарта, като видеокартите биват вградени в чипсета и отделни в дискретен чип, произведен от различен производител от Intel, например Nvidia или AMD. Преди време вградените видеокарти на Intel бяха с много слаба производителност и за да може лаптопа да се ползва за приложения като игри или 3D програми, се налагаше използването на отделна видеокарта. Най-новите видеокарти на Intel вече имат производителност, която е съизмерима с производителността на дискретната видеокарта от нисък клас. Така че за масовите приложения, офис приложения, филми, интернет, дори и някои игри, вече е подходящо да се спрете на вградена видеокарта, поради по-ниската цена на лаптопа, по-ниската консумация, както и по-малка вероятност от повреда. Ако искате да ползвате по-натоварени 3D програми, CAD-CAM програми, тежки 3D игри, изберете дискретна видеокарта с отделна памет. Кой точно модел видеокарта зависи от вашия бюджет, но имайте предвид, че видеокартата не може да се заменя или апгрейдва, така че когато избирате лаптопа, планирайте поне 4-5 години да ви е полезна и достатъчна, за да не се налага да заменяте лаптопа преди да е изтекал този срок. Оперативната памет е необходима, за да може програмите след като се заредят да работят по-бързо. За масовия потребител 4 ГБ памет е напълно достатъчна за ежедневните задачи, като ползване на интернет, гледане на видео, нормална офис дейност. За потребители, които ще натоварват по-сериозно лаптопа си с тежки 3D игри или CAD-CAM програми, натоварени офис програми, препоръчваме лаптопа да има поне 8 ГБ памет. За тези, които искат най-доброто, работят с огромни видео и CAD-CAM файлове, 16 ГБ е най-добрият избор. Имайте предвид, че трудно може да се разбере разликата между 8 и 16 ГБ памет, освен в случаите на използването на много големи файлове и специализирани дейности. Ardes.bg предлага възможността на всеки избран от вас лаптоп да добавяте нужното количество памет, стига да е възможно.
Стигаме до избора на твърд диск. Твърдия диск служи за съхранение на информацията, като програми, документи, филми, снимки и музика. В зависимост от големината на диска, зависи и обема на информацията, която може да се съхрани на него. Съвременните твърди дискове са достатъчно големи и са достатъчни за 90% от потребителите. Например, на 1 терабайт твърд диск може да се запаметят около 1000 часа видео или 100 000 снимки, 10 000 часа музика и така нататък. В последно време масово се пробива път един нов модел дискове, така наречените SSD дискове. Тези твърдотелни дискове позволяват работата на лаптопа да се ускори от 3 до 5 пъти, тъй като трансфера на запис и четене е много пъти по-бърз от стандартния твърд диск. SSD дисковете имат много предимства, като за момента основният му недостатък е неколкократно по-високата цена от стандартния диск с същия обем памет. Препоръчвам ви, ако бюджета ви позволява, вземете си SSD, за да получите максимално бързодействие на вашия лаптоп. Една от най-важните части на лаптопа е дисплея. Изборът на дисплея е важен за вашето зрение и комфорта на работа. На пазара се срещат няколко вида дисплеи, които имат различни качества. Най-масовите са лъскавите дисплеи за домашна работа, защото имат по-голяма яркост и наситени цветове. Недостатък им е, че имат силен огледален ефект и при силна задна светлина или на открито трудно се виждат. Матовите дисплеи дават по-пастелни цветове, не натоварват зрението и е подходящ за продължителна офис работа. Най-добрите дисплеи са дисплеите с IPS матрица. Те дават най-точно възпроизвеждане на цветовете, отлична яркост и голям ъгъл на виждане, като тези дисплеи са подходящи за графични дизайнери, както и хора, които не искат да правят компромиси с качеството. От резолюцията на екрана зависи и големината на точката на изображението. Колкото по-голяма е резолюцията, толкова точката е по-малка и човешкото око трудно я различава. При екраните с най-голяма резолюция 3200 на 1600, на практика човешкото око не може да различи отделните точки на екрана и тези екрани са с най-високо качествено изображение. Ако ще ползвате лаптопа за нормална ежедневна дейност, спрете се на HD Ready екран. Ако се занимавате с инженерна работа, проектиране, дизайн, изберете Full HD екран или екран с по-голяма резолюция според бюджета, който разполагате. Стигаме до една често пренебрегвана, но съществена част от лаптопа – неговия корпус. Много клиенти, когато избират лаптоп, се фокусират само върху техническите параметри – процесор, големина на паметта, видеокарта и така нататък. Истината е, че корпуса на лаптопа, материалът, от който е направен, дизайна, оказва по-голямо влияние върху цената, отколкото хардуерните компоненти. От качеството на корпуса зависи до голяма степен естетическото преживяване на клиента от една страна, а от друга страна зависи и охлаждането на компонентите, издържливостта на лаптопа на натоварване и надежността. Много клиенти пренебрегват корпуса при избора на лаптоп и в последствие се оказва, че пластмасовите им корпуси не издържат на натоварването, на което са подложени. Съветът ми е: избирайте корпус според начина на употреба, който предвиждате. Ако лаптопът ви ще стои на масата или бюрото, може да вземете по-евтин корпус, но ако планирате често да разнасяте лаптопа, не правете компромис и се спрете на по-качествения корпус. Всеки клиент, като си купи нов лаптоп, си мисли, че неговия лаптоп няма да се развали по време на гаранционния срок. Истината е, че до 14-15% от лаптопите се връщат по време на 2 години за сервис по някаква причина. Каквато и марка да си вземете, процента на върнати лаптопи варира в малки граници от 12 до 15%. По-малък процент на дефектирали лаптопи има сред бизнес моделите и високия клас лаптопи, защото нормално те се изработват от по-здрав материал, с по-добър корпус, подобрено охлаждане, а и се ползват от бизнес клиенти, които държат на техниката си. ArtesBG предлага допълнителни гаранции за продаваните лаптопи, както и за страховка срещу счупване, изтърване и заливане на лаптопа вследствие неправилна употреба. Много клиенти ни питат коя марка е най-добра. Истината е, че всички марки са добри. Световните производители имат строг качествен контрол и не допускат ниско качество на продукцията си. Естествено, че всяка марка има и своите слаби модели.
Не може да очаквате, че лаптоп за 400 лева ще е със същата издръжливост и надежност, както лаптоп за 2000 лева на същия производител. Когато на клиент лаптопа му се повреди по някаква причина, за него тази марка вече не е качествена и той си търси друга марка. Ние като търговци знаем, че каквато и марка да избере, всичко е въпрос на късмет и начин на експлоатация. По-важно е да избирате лаптопа си от реномиран търговец, който ще ви обърне внимание, когато имате нужда от помощ. Затова, когато купувате лаптоп, се спрете на фирма, която ви осигурява и сервис, ще ви обърне внимание при необходимост от ремонт, настройка или просто допълнителен съвет. ArDesBG разполага с над 40 сервиза в страната и осигурява пълно извънгаранционно обслужване на лаптопите. Защо да изберете да купите лаптоп от ArDesBG? Преди всичко, може да разчитате на качествено обслужване и компетентна информация. Нашите цени са изгодни. Ако видите някъде по-ниски цени, коментирайте ги с нас. Ние ще направим всичко възможно да ги получите. При нас имате 45 дни да тествате закупения лаптоп и ако не ви харесва да го върнете, ако сте го поръчали онлайн. Предлагаме също така и оборотен лаптоп, ако имате нужда при ремонт на вашия. ArDesBG разполага и с партньорска мрежа от над 40 сервиза в страната, където могат да се извършат различни софтуерни и хардуерни услуги по вашия лаптоп. Предлагаме и безплатна доставка на всички лаптопи с възможност за преглед преди заплащане, за да бъдете спокойни и сигурни за вашите онлайн поръчки. Допълнителни услуги, които осигуряваме, са услугата за изплащане, възможност за покупка на допълнителни гаранции и застраховка на лаптопа срещу счупване, заливане, токов удар и кражба. Предлага ли ви някоя друга фирма толкова много? Ardes информационни технологии ЕОД стартира през 1996 година. В момента над 40 фирми членуват в национална верига ArDesBG. ArDesBG е сертифицирана по ISO стандарт за качество на продажбения процес и сервис от германски Lloyd. За последните 3 години сме продали над 30 000 лаптопа в страната. Това са част от причините, за което съм убеден, че ние сме правилното място, откъдето да закупите лаптоп. В следващия слайд може да видите мненията на нашите клиенти, както и линк към една статия, кои лаптопи са най-надежни. Благодаря ви за вниманието. Ще се радвам да бъдете наши клиенти.